в късна вечер, народа рече: Борисов, чао, айде, чао, айде, чао, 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 безброй тулупи, властта се чупи и се върти в дупарата. Контрапротеста, дойде с 200, Борисов, чао, айде, чао, айде, чао, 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 зади от шкафа, плати масрафа, от пачките ти с евро. И идва края, и на сарая, Борисов, чао, айде, чао, айде, чао, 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 и лодка плува, народ лъжува, на плажа там край Росенец. И след позора на прокурора, Борисов, чао, айде, чао, айде, чао, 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 вземи си кешев, вземи каскета и си върви на майната. Аман от свирки и от бисирки, Борисов, чао, айде, чао, айде, чао, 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 и идиоти, и мафиоти, и прости кържалиски. Не дей го мисли, сега иди си, Борисов, чао, айде, чао, айде, чао, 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 за ДПС-то и за прасето, позор, оставка и затвор. Ай, хърлия, дай.